Опа, колеги, какво правите, бе? Маме с баламашките, маме! Какво правим сега? Ма каква е тая да си пие на цимент? Правим да слуваме малко вар. Знаеш какво казваше дядо ми Цветко? Светла му памет. Служи върчица, да ти е мирна главица. Спокойно, колега Иванов. В случая нямаме нужда от вар. Няма нужда. Знаеш какво казваше дядо ми Цветко? Акъл не ми давай на мене. Вар ми дай. Това може да е било актуално по времето на дядо ви, колега Иванов. 21 век обаче с тази цел имаме бързо свързващата циментова замазка RFX 973. За коя цел? За да покрием инсталацията на подово отопление и всичко да бъде идеално нивелирано и да не е криво. Да е криво, да е криво. Колко път да е криво, разбиш? Чак пак да е толкова криво. Знаеш какво казваше дядо ми Цветко? Криво, ма красиво. И друго казваше той. Няма майстор, дето да не може да изкара кривото право. Ние майстори ли сме или какво? Точно защото не сме или какво, и аглите и подани ще бъдат съвършенно прави. При това изключително лесно. С бързо свързващата и бързо съхнеща циментова замазка RFX 973. Бърза, колко път да е бърза, бе, да не е самолет, бе. И ако искаш да знаеш, и в природата няма прави агли. Къде си виждала кула с прав нос?